на йога. I feel you get lazy and I want to wake you up. Усетих, че малко сте се размързеливили, така че искам да ви посъбудя. So good morning. Здравейте! Are you ready? Готови ли сте? Okay. Let's start with Om chanting. Ще започнем с Ом. Om is a scientific word. Scientific word. Okay. Ом е поздрав, с който ще започнем нашата практика. When we will speak O, the blood pressure will increase. Когато казваме О, нашето кръвно налягане се повишава. And when we will speak Ma, the blood pressure go down. Когато произнасяме М, нашето кръвно налягане отива надолу. So as long you will speak O, that long you have to speak Ma. Така че колкото по-дълго казваме О, толкова по-дълго трябва да произнасяме и М. 3 times Om, 3 times Shanti. Ще изпеем три пъти Ом и 3 пъти Шанти. Shanti means peace. Шанти означава мир. Peace for the universe. Мир за Вселената. Let's start. Haydi. Хайде да Join your започнем. hands at the center of the heart. Сложете си ръцете по средата на Back гърда. straight. Гърба изправен. Smiling expression. Изразете усмихваща емоция на Inhale лицата through the си. both nostrils. Вдишвате шумно през носа. Exhale. Издишвате шумно през носа. Inhale and Om chanting. С вдишване вдишвайте за Ом. Do not open your eyes. Не отваряйте очите все още. Rub your palms as fast you can. Разтъркайте дланите си колкото си може повече, по-бързо и по-силно, така че да станат More горещи. faster. По-бързо. Bързо. Бързо. Put your warm palm over your eyes and feel the heat. Сложете дланите върху очите си и Before we почувствайте start the топлината. Ishvara Pranidhana, thanks to the God. Преди да започнем нашата практика, благодарете на Thanks parents. Господ. Благодарете на родителите Thanks си. our teachers. Благодарете на учителите си. Thanks my physical body, mental body. Благодарете на физическото си и на менталното Thanks си to тяло. my soul. Благодарете на душите си. Put your hands down in front of eyes. Slowly open your eyes. Сложете дланите си по-надолу и бавно отворете очи, гледайки все още в тях. Наместе. Let's begin. Хайде да Your започнем. foot together, please. Съберете краката си заедно, стъпалата да са заедно. Activate the Muladhara chakra. Активирайте първа чакра. Haydi. Just as much knee is going up, that much is going down. Up, down. Nagore, Нагоре, надолу. Нагоре, надолу. So easy. Нагоре, надолу. Сега трябва силно да удряте краката си, коленете си в пода, така че да има шум и звук. Can I hear the sound, please? Не чувам звука. По-силно. Easy option. По-лесният начин е с длани да Haydi, удряте put your пода. hand. Tuka. Сложете ръцете си напред. Slowly. Inhale. Бавно вдишвайте Exhale. Kiss the floor. и с издишване допрете главата си до пода. Stoji така. Стойте така. Вдишвам, издишвам 6. Вдишвайте и издишвайте 6 пъти. Inhale, exhale 5. Вдишване, издишване 5.
Vidishvam Isdishvam Chetri. Вдишвам, издишвам 4. Inhale, exhale 3, Вдишвам, издишвам 3, 2, 2, 1. 1. Айде, Sydney. Седнете. Good morning again. Здравейте отново. Bend your knees, please. Сложете стъпалата на пода. Your right hand, your left hand. Повдигнете дясната и лявата ръка. Тука, тука. Сложете ги Don't отзад, touch. но не Straight. докосвайте. Just from back to front. Изправете Slowly, се по възможност, slowly. без да опирате ръцете си. Stane. Бавно станете. So nice. I give you very easy option. Ще ви дам една много лесна Your позиция. left leg, Левия крак. ляв крак, нагоре. Левият крак нагоре. Стой така. Стойте така. 2 hours. 2 часа. Стой така. Inhale, exhale 6. Вдишвайте, издишвайте 6. Listen my breathe and try to breathe. Inhale, exhale Слушайте 5. моя дъх и дишайте с мен. Inhale, exhale 4. Вдишвам, издишвам 4. Нагоре, нагоре, нагоре. Нагоре, нагоре, Inhale, максимално exhale нагоре. 3. Вдишвам, издишвам 3. Inhale, exhale 2. Вдишвам, издишвам 2. Inhale, exhale 1. Вдишвам, издишвам 1. Няма cheating, huh? Няма да ме мамите. нали? Айде. Relax. Shaky, shaky. Отпуснете краката си и ги раздрусайте. Айде. Change your leg. Thanks God we have two Сменете legs. крака със Стой така. следващия по същия Namaste. начин. Заемете позата на месте. Aha. Inhale, exhale 6. Вдишвам, издишвам 6. Inhale, exhale 5. Вдишвам, издишвам 5. Don't touch your foot, no cheating. Не Inhale, докосвайте exhale 4. краката си. Вдишвам, издишвам Are you 4. breathing? Дишате Inhale, ли? exhale 3. Вдишвам, издишвам 3. Inhale, exhale 2. Вдишвам, издишвам 2. Inhale, exhale 1. Вдишвам, издишвам 1. Very good. Relax. Много добре. Come at the front Отпуснете of the се. mat. Заемете позиция в предната част на постелката. Okay. I will make little challenging option. Ще ви дам малко She по-предизвикателна will make поза. very easy option. Тя ще прави по-лесните If you пози. like me, do follow me. If you don't like me, follow her. Ако ме харесвайте, следвайте моите пози. Ако Okay. не, следвайте нейните. Айде. Put together. Сложете Smiling краката си face. добрани. Enjoying soul. Усмихнете се Raise your и arms се up. Inhale. наслаждавайте. Повдигнете с повдигане на ръцете си, вдишвайте. Namaste. Exhale. Намасте, издишвате. Push your hip forward. Отведете гърба назад Arch back. с изпънати ръце, докъдето можем. Lean forward. След това Exhale. се навеждаме и издишваме. Надолу. Навеждаме се максимално надолу. Вдишвам десен крак назад. С вдишване повдигаме десния крак назад. Слагаме го назад. Ляв крак назад. Планка. С ляв крак до него, поза дъска. No breathe now. Не вдишваме сега. Drop knees. Поставяме chest, коленете chin на down. пода, опираме гърдите и брадичката на пода Inhale, smiling cobra. и правим кобра с усмихнато лице. Exhale, mountain pose. С издишване правим поза планина. Inhale, Вдишваме десен крак напред. right leg forward. Exhale, left leg forward, head touch. С вдишване ляв крак до него. Both arms up. Двете Inhale, ръце горе, arch in the back. вдишваме и накланяме назад гърба. Namaste. Намасте. This was easy round. Това I will increase difficulty now.
Сега ще го направя малко по-трудно. Only watch me. Само ме гледайте в You момента. will not do anything right now. Не дайте да практикувате, само ме наблюдавайте. So, I will say raise your arms up like this. Ще кажа да поставим ръцете Then you have to go горе, down like this. след което трябва да стигнем надолу. Here I have 3 options. После имам 3 опции. Option number 1, I will count 3, 2, 1. You have to jump. До 3 с подскачане вземаме поза планина. Option number 2, jump. С скок отново поза планина. The option number perfect. И третата опция. Jump. Скок Take your нагоре. option. Айде, тука. Нагоре. Надолу. Are you ready? Готови ли сте? Yes, no. Are you ready? Готови ли сте? Okay. Ready to jump. 3, Готови 2, за and jump. подскок. Stay here. Останете така. Inhale, exhale. Вдишваме и издишваме. Айде, bend your knees. След това разтворете Look коленете forward. си. Погледнете напред. Ready to jump. 3, И 2, готови за jump. скок. 1, 2, 3 скок. Touch your head. Допрете главата до коленете Raise си. arm up, inhale. С вдишване изправяме ръце. Namaste, exhale. Намасте. Издишваме. Now last one more set. Okay? Only one. Още един сет. Raise Последен. arm up, inhale. Вдигаме ръцете с вдишване. Lean forward, exhale. Навеждаме тялото напред, издишваме. Bend your knees. След това Ready to jump. 3. готови Two. за скок. Very good. Много добре. Look front. Погледнете напред. Plank pose. Поза. Here I have Дъска. 3 options. Тук отново имаме 3 опции. Option number 1. Very easy. Just Опция chaturanga. една е много лесна. Option number 2. Little difficult. Втората опция е малко по-трудна. Option number 3. Very difficult. И опция 3 най-трудната. Take any option. Изберете която Move прецените to upwards опция. Преместете гърба напред. and mountain. И планина. Ляв крак нагоре. Stay here. Останете така. Inhale, exhale. 6. Вдишваме, издишваме 6. Inhale, exhale. 5. Вдишваме, издишваме 5. Try to touch your chin to the chest. Inhale, exhale. 4. Постарайте се да допрете брадичката до гърдите си. Вдишваме, Three. издишваме 4, 3, 2. 2 And 1. и 1. Left leg forward. Ляв крак напред. Your knee and step in one line. Коляното ви трябва да е Back изправено. foot flat like this. А десният ви крак, дясното стъпало трябва да е Your стъпило right arm равно. up Дясната ръка to вдигаме. the back. И я Side изнасяме warrior pose. напред. Turn your face Поза воин. to the left. Обръщаме главата наляво. Stay here. Останете така. Inhale, exhale. 6. Вдишваме, издишваме 6. 5. Вдишваме, издишваме 5. 4. Вдишваме, издишваме 4. 3. Вдишваме, издишваме 3. 2. 2. 1. 1. Change. Look back. Сменяме посоката, обръщаме само Just look back. тялото от гърба нагоре. Look back your hand. Погледнете, обърнете главата Inhale, така, exhale, че four. да въдите ръката си. Вдишваме, издишваме 4. Inhale, exhale. 3. Вдишваме, издишваме 3. 2. 2. 1. 1. Touch this hand at the back. Докоснете с тази Стой ръка така. задната част на крака си. Your left Стойте hand at the така. back on the foot. Лявата ви крака Inhale, е exhale, опряна на левия крак. Smiling expression. Inhale, exhale. 5. Усмихнато изражение. Надолу, Вдишвам надолу, из- надолу. на- 4. 4. 3. 3. 2. 2. 1. 1. Come back to the Обърнете center. се напред към And lean центъра. forward. И наведете тялото напред. Стой така. Стойте така.
Inhale, exhale 6. Вдишваме, издишваме 6. Inhale, exhale 5. Вдишваме, издишваме 5. Inhale, exhale 4. Вдишваме, издишваме 4. Positive energy, yogic Posi- energy. Inhale, exhale 3. Позитивна енергия трябва да излъчваме. 2, 2, 1. 1. Turn to the right side Обърнете се към and touch your head. дясното си коляно и се опитайте да Стой опрете така. коляното до челото. Be sure your left knee is bent. Inhale, exhale 4 only. Бъдете сигурни, че Three. лявото ви коляно е право, 2 сгънато. and 1. Айде, come back, come back, come Хайде, back. връщаме се Good обратно. morning. Стой така. Стойте така. Easy option. Лесната опция. Inhale, exhale 4, Вдишваме, издишваме 4, 3, 3, 2. Are you lazy? Две. 1. Touch your 1. hand. Допрете дланите си Айде. до пода. Step back. Mountain Стъпете pose. назад до поза планина. Айде, shaky, shaky. Раздрусайте краката си. Drop your knees. Поставете коленете си долу Little thanks to the God that you are safe. и заемете детска поза с разтворени колене. Thanks God we have 2 legs. Благодарим на Бога, че имаме два крака. Now we will use second leg. Сега ще използваме втория крак. Вдишваме и издишваме. With thanks to the God and come back to the downwards facing dog again. След което заемаме отново поза планина. Десен крак нагоре. Стой така. Same sequence. Inhale, exhale 6. Вдишваме и издишваме 6. Inhale, exhale 5. Вдишваме и издишваме 5. Inhale, exhale 4. Вдишваме и издишваме 4. 3. 3. 2. 2. And 1. И 1. Десен крак напред. Десния крак напред. Back foot flat like that. Крака, задното Your стъпало left е arm from front to стъпило the на back. пода. Отново поза воин. Turn your face to the right. Обърнете главата си надясно Down. и се наведете максимално надолу. Stay here. Very Останете good for така. pelvic joint, thigh muscle, knee joint. Inhale, exhale 4. Много подходяща поза за задната част на бедрата, за коленете, Three. за таза. Don't make angry expression on me, Не please. изразявайте Inhale, exhale, негативни 2. емоции или ядосани емоции. And 1. Just twist. Просто се back завъртете и your се hand. усукайте и погледнете Look back your hand. Inhale, exhale 6. погледнете дясната си ръка. Inhale, exhale Вдишваме 5. и издишваме 5. Inhale, exhale 4. Вдишваме и издишваме 4. Inhale, exhale 3. Вдишваме и издишваме 2. 3. 2. 1. 1. This hand touch here. С Arm дясната up. Look ръка up. докоснете лявата част на Stay задното here. бедро. Inhale, Останете exhale така. 6. Вдишваме и издишваме 6. 5. 5. Najat. Назад 4. 4. 3. 3. 2. 2. And 1. И 1. Come to the side warrior. Заемете отново Lean поза your body воин. forward. Наведете тялото си напред. Stay here. Останете така. Smiling С face. свит Inhale, exhale преден 6. десен крак. Дишваме, издишваме 5. 6. 5. Nadol. Надолу се наведете. Inhale, exhale 3. Дишваме, издишваме 3. 2. 2. 1. Go to your left leg. 1. And touch your head. Be sure this knee is Завъртете се fold. наляво и докоснете с Inhale, челото си exhale, коляното. Вдишваме, издишваме 4. Inhale, exhale 3. Вдишваме, издишваме 3. Stani. 2. 2. And 1. И Айде. 1. Come back. Хайде, върнете се Stay here. обратно. Останете така. Or easy option. Или по-лесната опция. Inhale, exhale 6.
Вдишваме, издишваме 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, and 2, пак 2 and 1. Come back. и Touch your 1. hand. Върнете се Step back. поза планина. Downward facing dog. Bend your knees. Разтворете краката си. Good morning. Ready to jump inside. 3, Готови ли сте за скок? 2, and jump. 3, 2 и скок. Touch your head. Докоснете с глава коленете си. Arch back. Inhale. Назад. Вдишваме. Namaste. Exhale. Намасте. Издишваме. Are you tired? No. Изморени ли сте? Do you want break? No. Искате ли почивка? Айде. Ляв крак. Just watch me. Your foot, easy Само option. гледайте. Easy option. Лесната More up. опция. More up. More up. More up. Максимално нагоре. More up. Стъпалото на Okay? крака. After it, only watch. Само гледайте. You have to raise arm. Exhale. С издишване се навеждаме надолу. This is easy option. Това е лесната опция. If you can, stretch your knee. Ако можете, изпънете лявия крак. If you can, go closer. Ако можете, се приближете максимално към If you коляното can, си. just hug your leg. Ако можете, просто обгърнете коляното с The way ръце. you are going down, the same way you have to come up. Както сме слезли надолу, така трябва да се изправим нагоре по And- същия начин. Shaky, shaky. Are you ready? Готови ли сте? Айде. Хайде! Ляв крак. Ляв крак. Тук. Въдишвам нагоре. Вдишвам нагоре. Поза дърво. Няма dancing. Без Exhale. клатене и танцуване. Издишвам надолу. Slowly. Тук. Опираме длани на Stretch your пода. knee. Изпънете коляното. Try to go closer. Опитайте се максимално да се доближите до Stay here коляното 2-3 си. hours. Останете 2-3 часа така. Inhale, exhale 6, Вдишвам, издишвам 6, 5, 5, 4. 4. Inhale, exhale 3, Вдишвам, издишвам 3, 2. 2. Last 1. Последно 1. And slowly come back. И се изправете бавно. Like human. Като And хора. relax. И се отпуснете. Shake your leg. Раздрусайте краката си. Let's use the second leg. След това нека да използваме Don't use втория крак. Aye. Отново поза дърво. Same pose. Вдишвам Същата нагоре. поза. Вдишвам нагоре. Exhale. Издишвам. Stretch your knee. Изпънете коляното. Try to touch your head. Постарайте се да допрете коляното. One of the best главата. pose to open the hamstring muscle. Една от най-добрите пози, за да Inhale, обхванем exhale 4, мускулите на краката. Вдишвам, издишвам. 3, 2, 2 and 1. Come back. и 1. Връщаме Slowly, се обратно. slowly. Бавно, бавно се изправяме. Relax. Отпуснете се. Айде. Raise arm up. Inhale. Вдишваме, изправяме ръце. Exhale. С издишване клякаме. And sit down. И седнете. Shake your legs. Are you tired? Изморени ли сте? No. Okay. Не. Just cross leg sitting position. Кръстосайте краката отпред. I'm gonna teach you one research work. Ще ви науча една научна работа. Ще You ви will not покажа. get this in the books. They will not get anything like this in the book. Аха. Не можете да го прочетете никъде. Now, close your right nostril with the right thumb. Затворете с палеца си дясната ноздра. Inhale normal through the left nostril. Дишайте нормално с лявата ноздра. Close your left nostril. Затворете лявата ноздра. Exhale with a sound. Издишвайте със звук. Inhale through the right nostril. Вдишайте през дясна ноздра. Exhale through the left. Издишайте с лява, отново със същия звук.
make louder. If you want to be relaxed, make sound louder, okay? Ако искате да се отпуснете, направете по-звучно тази поза. Inhale through the left. Вдишваме през лява ноздра. Exhale to the right. Издишваме през дясна. Със звук. По-силно. Inhale through the right. Вдишваме през дясна. Exhale through the left. Издишваме през лява. Със звук. Louder than my sound. По-силно от мен. Inhale through the left. Вдишваме през лява. Exhale through the right. Издишваме през дясна. Inhale through the right. Вдишваме през дясна. Exhale through the left. Издишваме през лява. Last time. Inhale through the Последен left. път вдишваме. Exhale to the right. Издишваме през дясна. Inhale through the right. Вдишваме през дясна. Exhale through the left. Издишваме през лява. Relax. Отпуснете се. Now we have to put this index finger in the ear, Сега поставете си десния пръст в дясното си and we have ухо. to move the finger like this in the ear. Tuck, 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 Трябва да fast. движим бързо пръстите си в ушите. This will help you to relax your brain. Това ще ви помогне да отпуснете мозъка си. Those people are smoking a lot. Very good thing for them to release, to stop the smoking. This Тези- exercise helps to stop the drug. Тези, които са пушачи и пушат много, това е много добро упражнение за отказване от тютюнопушенето. Айде, start. Хайде, започваме. Relax. Отпуснете се. Lie down on your back, please. Легнете по гръб. Legni, Легнете. legnete. Just close your eyes. Просто затворете очи. Drop your hands at the side of the thighs. Поставете ръцете отстрани до тялото си. No thinking for 5 minutes. Постарайте се да не мислите 5 минути. No tension, no worry. Без притеснения, без внимание. For this 5 minutes, През тези 5 минути my mind will work for your body. моят мозък ще работи за вас, за вашите тела. Inhale and right leg very little up and tight. С вдишване повдигнете много малко десния си крак, който е стегнат. Tight your right leg. Strongly Стегнете tight. го. Tight, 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 tight. Стегнете го максимално. Complete leg tight. Напълно стегнете десния си крак. Keep holding your inhale. Exhale and down. С издишване го отпуснете. Left leg little up and tight. Повдигнете левия крак нагоре, стегнат. Съвсем малко го повдигнете. With the mind power, tight your leg muscle. С вашия мозък стегнете Tight your knee, tight your крака ankle. си, коленете си, Exhale. коляното, глезена, издишайте. Cry.
Inhale through the both nostrils and Дишайте през двете ноздри, navel out. без звук. Стегнете стомаха навътре с вдишване. When you exhale, stomach go down. С издишване стомаха ще отиде надолу. Only concentrate on inhale, stomach out. Концентрирайте се само с вдишване, стомаха ви да отиде навътре. Exhale, С издишване, stomach in. т.е. обратно. Стомахът с издишване навътре. 5 time more. Inhale, stomach Още out. 5 пъти вдишваме, стомаха навън. Exhale, С stomach издишваме, in. с издишване стомахът навън, навътре. Inhale, Вдишваме, stomach out. стомахът навън. Exhale, stomach in. Издишваме, стомахът навътре. Inhale, Вдишваме, stomach out. стомахът навън. Exhale, stomach Издишваме, in. стомахът навътре. Last 2 time. Inhale, Последни 2 пъти. stomach out. Вдишваме, стомахът навън. Exhale, Издишваме, down. стомахът навътре. Inhale, stomach Вдишваме, out. стомахът навън. Exhale, stomach Издишваме, in. стомахът навътре. For last 1 minute, Последна 1 минута. complete silent. Silent inside, silent outside. Усетете тишината вътре в себе си и тишината извън себе си. Bend your knees. Съберете крака. Right arm over the head. Дясната ръка нагоре, над главата. Turn your whole body right side. Обърнете тялото си надясно. Цялото тяло надясно. Because left side is our heart, so we cannot give the pressure to the left side. Тъй като лявата страна е страната на сърцето, не трябва да натоварваме сърцето си. Slowly sit up. Бавно се изправете и седнете. Keep your back straight. Поддържайте гърба си изправен. Keep your knees down. Как по възможност краката си опрени на пода, Join your hands in the коленете. center of the heart. Let's thanks to the God again once. Нека още веднъж благодарим на Бога. Little chin down. Брадичката леко надолу. Om chanting and Shanti mantra, and we will finish our class. Изпяваме Ом и мантрата Шанти и с това приключва нашия клас. All together. Всички заедно. If you believe on yourself, Ако вярвате в себе си, if you believe on your body, ако вярвате в if телата you си, believe on your mind and soul, ако вярвате в душите си и в съзнанието си, let's make only one sound. нека да направим само един звук. Inhale, Вдишваме,
Shanti. Shanti. Rub your palms as quick and fast you can. Отново потъркваме длани, колкото си може по-бързо. Clean your Бързо. palms. Clean the palms with the heat. Усетете топлината между More дланите fast. си. По-бързо, More fast. по-бързо. This heat is very good for eyesight. Тази топлина е много полезна за очите ви. This heat works to remove the wrinkles on the forehead. Тази топлина също така ще премахне и Put бръчките your на warm palm over your челото. eyes and forehead. Сложете длани на очите си и затворете очи. Усетете топлината. Complete thanks to the God. Благодарете на Господ. Thanks to our parents. Благодарете на своите родители. Thanks to our teachers. Благодарете на учителите си. Thanks our friends. Благодарете на приятелите си. Thanks our physical body, Благодарете на физическото си тяло, mental body. на менталното тяло. Thanks to our soul. Благодарете на душата си. Thanks everything which we know or don't know. Благодарете на всичко, което знаете и не знаете. Slowly hands down in front of us. Бавно, бавно Open your отместете eyes. длани пред очите си. Slowly open your eyes Бавно in between отворете your palms. очи и with погледнете smiling дланите си с усмивка на лице. Namaste. Намасте. Hari Om. Thank you very much.